Председателството на Европейския съюз беше символично предадено от България на Австрия в град Шладминг, провинция Штирия. Австрийският канцлер Себастиан Курц беше поканил председателя на Европейския съвет Доналд Туск и премиера на България Бойко Борисов на церемония извън традиционната обстановка на заседателните зали. Ние сме изключително горди, че можем да приемем председателството на Европейския съвет от 1 юли. За нас това е чест и отговорност. В момента Европа се намира в трудно положение. Съществува напрежение в Русия, преживяваме и излизането на Обединеното кралство от Европейския съюз. Ние искаме да бъдем страна, която изгражда мостове, а ще дадем нашия принос за една фокусирана и обединена Европа. Нашето мото е Европа, която защитава Европа на сигурността, но също и Европа, която се грижи за своите граждани. Ще работим много интензивно през тези 6 месеца. Благодаря ти, Бойко, за чудесната работа, която България свърши през тези 6 месеца. От друга страна, Бойко Борисов припомни мотото на България – Съединението прави силата. Той изрази увереност, че само единността ще спомогне за успешната работа по действие под австрийското мото «Европа, която защитава». Бойко Борисов спомена, че през следващите 6 месеца България ще продължава да бъде в председателското трио на Европа – Естония, България и Австрия, и че страната ни ще остане в готовност да оказва съдействие за една сигурна и единна Европа на всички европейски граждани. Нашето лого беше Съединението прави силата. Символиката в вашето лого на австрийското председателство е Европа, която защитава. And as you have mentioned, the logo and the you have chosen for your presidency is a Europe that protects. А ние можем да се защитаваме само когато сме един. But we can ensure that protection only when we stand united, all of us. Председателят на Европейския съвет Доналд Туск пожела успех на Австрия и каза, че разчита на Себастиан Курц наистина да изгражда мостове във взаимоотношенията на страните от Съюза и останалия свят. Той приветства основния приоритет на Австрия – сигурността, но предупреди и за опасностите по пътя към нея. Според мен не можеше да има по-добро мото от това Европа, която защитава. Европейските граждани очакват от нас решителност да възстановим хармонията и реда в Европейския съюз. Не защото искат да строим отново стени, които ни отделят от света, но защото това е основна отговорност на политическите лидери. Ще призова обаче пътят към сигурността да не се превърне в път към робството, както е станало в историята на Европа. Символичното предаване на щафетата стана като Бойко Борисов подаде европейския флаг на австрийския канцлер.